Светя ли нещо? Не. Пантата отдолу е. Аз ще ти покажа. Как ти трябва махне? Ето, крана така се оправя. Така се оправя. Дай ми вилото там. Кое е виното? Давам виното. Айде, майсторе, зацвети го. Ще го зацепя да здраве. Ой, ой, ой. Давай шантата. Че си косам бачка, брат. Дай, дай. Банка се върти гърза. Айде. Аз винаги се зачудя как в YouTube могат да намерят такива идиоти да правят такива неща. И сега реално като се замисля такива неща прави и къде се качи този клип после. Ще бъде в някаква смешна компилация, сеща? Пуска си някаква компилация. Но след година говорим. След година и гледаш, дай майсторе. Ама кофта си и те ще види там. Що ти не е хванай? Ама, да пуши ли крана? Добре, добре. Ще спря музиката, бе. Защото ще изчистват пред, не мога да отворя в рамата.